Здравейте, в текущия туториал ще поговорим малко за това как да си направим една виртуална машина в Linux, която да бъде KEMU и най-вече за това как да направим нейния сетъп. Първото нещо, което трябва да направим е да се изтеглим. Като аз съм се влезнал в моята Linux виртуална машина. Т.е. сега в момента се получи нещо, което ще бъде може би малко странно за някой, но ние ще направим. Понеже аз имам като основна операционна система имам Mac OS X, след това върху Mac OS X имам VMware виртуална машина, която използва, която е на Linux, и след това в самия Linux ние ще направим трета виртуална машина. Тоест се получи като виртуална машина, виртуална машина. Така, започваме с това нещо, че тук е моят терминал и аз ще влезна в моята папка, която е стандартната, която се намира на адрес с вълнообразна черта. И на това място ще си изтегля KEMU версия 2.5.0. Така, проверявам дали имам. Очевидно вече имам. Следващото, което трябва да се направи, е да се разархивира. tar xvfj kemo 2.5.tar.bz 2. Окей, вече го имаме това нещо. Влизаме сега в KEMU. И тук си ги имаме всички негови файлове. Така. Понеже е препоръчително, в смисъл не е задължително, но според инструкциите на Linux е препоръчително всички такива програми да слагат в папка, която се набира на slash opt директория. Заради това сега това, което ще направя, ще бъде да добавя права за писане на стандартните потребители към тази папка, използвайки chmod. Въвеждам си моята sudo парола и всичко би трябвало да е станало. Следващото нещо, което правя преди да пусна конфигурацията на някакъв пакет, който съм изтеглил, е да изтегля всички dependency, т.е. всички библиотеки и допълнителни файлове, които са нужни, за да може аз да билдна някакъв пакет. Т.е. да изпълня makefile-а. В дадения случай аз ги имам всичките, след като въведа командата sudo apt-get build-dep kemo, то започва да си ги тегли, ако има нещо. В случая няма нищо, защото аз деинсталирах преди малко kemo, за да мога да инсталирам наново. Така, след като вече сме билднали dependency-та, ако имаме съответно такива, тогава е нужно да стартираме configure. Като начинът, по който аз ще го стартирам, ще бъде с префикс opt-kemo, за да може да ми инсталира програмата там. И казвам в target list, че трябва да имам arm-soft-mmu и arm-linux-user. Също му казвам enable debug, така че да мога да дебъгвам през kemo. В дадения туториал няма да го направим, но го слагам ако за всеки случай, ако някой от вас го реши това нещо да го прави. Окей. Следващата ми стъпка е sudo make. По този начин се билдват абсолютно всички файлове, нужни за стартирането на KEMU като виртуална машина.
Окей, готови сме с това нещо. И последната ни стъпка, разбира се, е Sudomake Install. С което сме готови. Така, когато приключим с инсталацията, влизаме в файла, който се намира etc profile. Трябва да отидем на последния ред, т.е. на края на файла, и трябва да се добави това нещо. Path равно на opt/camel/bin. Съответно две точки $JPath. Когато го добавим в файла, който е etc profile, райтайтваме, излизаме и след това използваме, след това всъщност стартираме файла. Като имаме точка, space и след това наклонена черта и ти си profiles да го стартираме. Така, може да се изтества дали работи кемо по този начин, като се стартира тази програма, като е много възможно да не успеете да пуснете от първия път arm-test-0.2.tar.gz. Заради това препоръчвам да се види следващия туториал, за да може да се види как точно работи кемо. Но до тук бяхме с инсталацията. Това е самата инсталация на кемо. Нещо друго, което трябва да се направи, няма.